Като малка, какво съм си играла? Това е мега якия въпрос. Да, много неща. Значи, като цяло, аз с кукли Барби не съм си играла. Играех си с бебета, такива големите бебета, които майка и баща и така нататък. Сещам се, че с леля ми имах една кола от тези, които в момента са с точно педал и спирачки, така детските, но моята беше с педали. Такива се въртяха и с хола аз се движих и тя като полицай ме спираше и ме глобяваше. Какво друго? Като бяхме по-малки, като ходих в Стара Загора, си правихме пикници точно пред блока, такива детски. Носихме си някакви шоколади, чини, телефони, палатки, какво ли не. Спомням си още, че в Стара Загора събирахме всичките си бокуци, буквално бокуци, смисъл такива стари играчки, телефони. Правихме си фалшиви пари от листи и си ги продавахме и след това всички си купуваха нови неща и след това се събрах с още повече играчки вкъщи, бокуци. Като цяло детството беше много яко. Сега не е много яко. Сега децата седят пред Аск, каквото аз правя в момента. Да.